Флай, какво ще правим сега? Нямаме и капка антисерум. Професорът е мъртъв. Никой друг не знае формулата. Малко мустаче от треска? Може ли да е с малко кетчуп? Флай, добре ли си? О, да, страхотно. Сами ще направим антисерум. Тук имаме всички съставки. Така ли? Първо трябва да съберем съставките, после да преплуваме 80 км. В същото време разполагаме само с половин ден и... Невъзможно е! Пропускаш нещо. Какво точно? Силата е с нас. По местата, на старта. Готови? Бум! Вярваш ли в магията? Вярваш ли в любовта? Вярваш ли на приятелството, в силата? Всичко се постига с това. Ако сам не можеш да се справиш ти, от приятел помощ потърси. Повикай ме и на мига, до тебе ще се озова. Знаем, че винаги в труден час до мен ще си ти и до теб ще бъда аз. Магията е това на приятелството и любовта. We're on the run. All of this needs to be done before the sun sets. My friends, I trust in what's next.